Здравейте, приятели! Добре дошли в ново видео в Протон. Днес ще снимаме на iCars 280.48. Скоро ще има и други видеа на нови автобуси. Gente, não é boi não. Tá carregando a gente, né?
pokažem kraj na vidjeti kako možete živjeti. Ja Я еду.
Ето тези фигурички тук, които ти показват 1, 2, 3, 6, 7 там. Тези са ти за текстурите. Натискате и си слагате текстури за авторъчките. Примерно единицата може да си сложиш тази. И седмицата на семейка. Тези фигурици сходи за нас.